Здравейте! Намираме се в Средно село, община Ветрино. Само на 47 км от град Варна. Нека да ви представим уникална къща от 184 квадрата и двор 802. Имотът разполага с просторна дневна от забележителните 50 квадрата, съчетана с модерна и функционална кухня. Имотът се отоплява изцяло с ето тази пелетна камина. Отделно разполагаме с 3 стаи, спалня, кабинет и детска, които предлагат комфорт както за работа, така и за почивка. Имаме направено специално перално помещение, склад за инструменти и цели 2 бани. И специално за дамите не един, а цели 2 дрешника. И това не е всичко. Къщата разполага с просторна веранда за пълен релакс. И всичко това ще получите на цената от 192 600 евро. Мечтаният дом ви очаква. Обадете ми се.